говорите? На дефолт е толкова отвратително. Слони текстур пак по-яко ли? Много по-яко. Бързо, в равина. В равина го бутай. В равина, бе. Има много пъш. Бутна, ще го бутна. А не, човек, то ни мърда от място, то си. Не пипай. Да просто портна при мене. Умря. О, човек, и тая калина нещо почва. Бързо се. Яде легендарка. Не мога да мръдна до него. Си иди скил аура. Ево. С лъка го почне. Марани, Тъй, че той се би. Какво е Денис? преди моя текстур пак е. Нищо ти го правя. What the fuck? Каква е та кил аура, бе? Човек, ще убивам един. И яде легендарка. Не е изял легендарка и нищо не му взимам. Хакерска работа, той. Ники, я прочитаха. Какво е там? Текстур пак е. Един друг щях да убива и взяде си легендарка, после ма хвана друг и умря. Умирам. Ники, я преди това текстур пак. Чакай, бе, човек. Кой чака? Тая яде легендарка, човек, да ме уби. Иначе щях да я убия. Аз снимах един да про с кил аурата. Да вземем ли нещата? Да про не е ял легендарка и нищо не му взимам. Regeneration Защо head. той няма да го криеш? Знаеш ли? Добре. О, меч. Ела тука, бе, бокук. Сам. Ама бива Умря. човек има invisible юнио. Аз умирам. GG тогава. Ендър Драгон, акробатик скил ми е 500. The fuck? Аз спортвам, защото никакви полшенки не ми останаха, никакви алоки. Ники, как се казва този текстур пак е? Че сега ще кажа. Options, resource. Shredder's Faithful. С фейтфул ли Мале. Faithful Edit. Добре, сега трябваше да влизам в ресурс пак, мамо дева. И сега събирам всичкия саунд, такива работи. Хора страх там. Аре, лека. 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 Всички живи казват лека. Така с... Бие ли те? Да, не, последно и двете. Какво? Нупска работа. Виж, 1000 човека за една седмица, това не е възможно да се регистрираме толкова. Няма как просто. Къде пише? Като се регистрираш, Остава ли стабил? идвам. Отрепаха ли те? Идвам, Тебе няколко отрепах ли те изобщо? много рад. Идвам, бот, идвам. Еми, нали полшинки трябва да си вземал? War PvP, идвам. Брат, трябва да си взема сет полшинки. Зависи дали се тренирам. Тука Кинг Кремко бие някакъв. Пак е Добро ската. утро. Добро утро. Виж как ги цепи. Право си им бам мамицата. Ледър PvP. Въй. Мой отива някъде навънка се го изкара. Един тук ми взе 6 сърта с един бър. Къде тост, нали още става, бе, мъчума. Ледър PvP. Умирам. Умрях с легендарка.
О, не Можа думай. да я изпиша. Да я издавеш. Да. Ето, ледър, пи амнезия бързо в равина. Аз го пазя го бързо. Ето, нали каза, че е седна. И аз го пазя. Къде ще бягаш, бе, буклук? Бързо в равина. Човек, коня за малко ще я го излеса ледър пизде. Кинг Кремко не го бие. Убие го амнезия бързо. Вземи Да, легенда. всички разчитате на амнезия. Той кумре коста. Еми аз го паза. Ба той ми взе легендарка, бе, човек, той ми скочи. Какво да не го бия, да го оставя да ми Значи вземе бой. легендарката. Значи бой и биеш го от себе. Просто тикаш го в миша дупка. Стикове... Мамо да е всичко ли ударва Човек, просто. Кинг Кремко онъра ли? Или админ? Ама той оцелява пак. Взима си брони безплатно и съби. Той все пак се онър. Прави с кото иска. Какво ти говорим?